Къщичката на баба Яга ли? Не, на върколака. Аз мислех, че вие сега си измисляте. Ти май твърде много мислиш. Нали знаеш всичко? Как се убива враколак? Ами, според народните предания, ефикасни оръжия са сребърни прибори, куршуми и вълчи биле. Дай да го фръсам също. Айде. Ти го зашеметяваш. Аз го набучвам. Спасяваме Рая и после бегал марш. Ясно?